вече на училищното настоятелство. Имам въпрос първо към вас, после към госпожа Славкова. Въпросът ми е, понеже се повдигна темата в Тодорова, аз присъствах на предното събрание на училищното настоятелство и смея да твърда, че то определено беше опитано да се притупа и да приключи по най-бързия начин. От госпожа Тодорова. Въпросът ми към вас е, тя беше официално поканена днес на тази среща. Да, беше официално поканена. Някой има ли случайно запознат ли е, дали е била толкова сериозно възпрепятствана, за да не може да присъства? И ако от нейното присъствие зависи всички бъдещи действия на училищното настоятелство, аз съм силно обезпокоена по този въпрос. Въпросът ми към госпожа Славкова е като титуляр на позицията госпожа Тодорова в момента в отпуск. Какви са нейните правомощия? Ако сте запознали. По закон някой запознат ли е? Ако не, ще трябва да се запознаем. Да знаем в бъдеще как ще работи, защото идеята е наистина да има едно обединение в посока и в интерес изцяло на децата, не в някакви голени, а на лични интереси.